Здравейте! В днешното видео ще представим един доста здрав риболовен възел. Той се казва Сан Диего. И така, нека да започваме. Ще ни е необходимо влакно и кука, като в случая ще използвам голям вирбел и по-дебел конец, за да може да се вижда по-добре. Започваме като прекараме края на влакното през ухото на куката и върнем в обратна посока. Издърпваме малко повече, за да ни е по-лесно. След това прекарваме края на влакното от горната страна на линията, ето по този начин. След като направим това, трябва да изглежда по ето този начин. Започваме да прекарваме края на линията през получилите се две успоредни линии на влакното. Като трябва да навием 5 или 6 пъти поне, за да може да стане здраво. След като сме навили 5-6 пъти, края на влакното трябва да прекараме през ето това получило се ухо в дясната част. Ето по този начин. Подготвяме се за затягане на възела, като предварително навлажним влакното, за да може да избегнем силно триене и нараняване на самото влакно. След това започваме затягане на възела, като едновременно държим края на влакното и опъваме основната линия. След като затегнем леко, уверяваме се, че възелът се е получил както трябва и след това затягаме здраво. Готовият възел трябва да изглежда по ето този начин. Следва да отрежем излишната линия. След като отрежем излишното влакно, крайният вариант на възела изглежда по ето този начин. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е било полезно, може да се абонирате за канала.